Знаете ли, че вашите кулинарни предпочитания издават интересни факти за вашата личност? Искате ли да разберете нещо повече за себе си? С Пипи сме подготвили едно тестче, с което да разберете нещо повече за личността ви, базирайки се на кулинарните ви предпочитания. Пипичо за папане, за да се облизва. Аз те обичам. Вземете лист и химикал, отговорете на следните въпроси, запишете отговорите си и по-късно във видеото ще разберем какво издават за вас вашите предпочитания. Когато сте готови, да започнем с въпросите. И така, въпрос номер 1. Кое от следните е ваше любимо ястие? А. Пица. Б. Свежа салата с зеленчуци. В. Суши. Или Г. Стейк. Въпрос номер 2. Какви храни предпочитате? Сладки или солени? А. Сладки. Б. Солени. В. Комбинация от двете. Или Г. Нито едно от посочените. Въпрос номер 3. Кога най-често ядете? А. На обяд. Б. На вечеря. В. По време на закуска. Или Г. Често ям през целия ден. Въпрос номер 4. Цените ли здравословната храна? А. Да, много. Б. Да, но също така се наслаждавам и по-нездравословни опции. В. Не, предпочитам вкусния вариант пред всякаква друга опция. И Г. Не ми пука особено. И въпрос номер 5. Каква храна предпочитате за закуска? А. Искам нещо бързо и малко, за да се нахраня. Б. Имам предпочитания, но съм склонен да се променя. В. Харесвам изисканите разнообразни опции. И Г. Понеже нямам време, хапвам нещо набързо, което да е достатъчно. И сега нека да преминем към резултатите. Ако сте дали повече отговори А, това означава, че вашият вкус е силно свързан с комфорта и уюта. Вероятно сте разкрепостена и забавна личност, която се наслаждава на живота. Ако пък сте избрали повече отговори Б, вие сте много осъзнати и здравословно насочени личности. Търсите баланса между здравето и удоволствието и сте готови на разнообразни опции. Ако сте избрали повече отговори В, това означава, че вие сте любители на новите приключения. Предпочитате да опитвате различни кулинарни изкушения и се радвате на екзотични вкусове. Ако пък сте избрали повече отговори, това означава, че вие сте практични и без особени изисквания. Вие сте фокусирани върху други аспекти от живота. Надявам се, че тестът е бил полезен и вие сте разбрали нещо повече за своята личност.